Здравейте! Аз съм Вектор БГ и както виждате играеме Clash of Clans. Аз и преди съм играл и затова не ми се почваше от начало, защото е много занимавка, разбирате ли? И затова почвам от тук. Преди съм играл. Влезте в клана Ивар Сити. Ето го. Влизайте. Много съм малък, много съм слаб, разбирате. Но айде, какво да разбирате, аз съм си слаб, така че... Имам 132 хиляди. Тя се котови покопнете. 190. 100! Добре, няма значение. Викам си апгрейд на шибаняшските огради. Така... Така... Ще ми трябва да знам. Ако се прави, не. Трябва еликсир. Ще ви покажа няколко реплея. Ето този реплей ще ви покажа преди 18 часа. Това е било отдавна. Ето са. Нападам от тук, за да видя дали има някой клан. Клан част ще кажа. Даже му забравих вече думата. Няма значение. Тук пускам абрейкерите, нали, да щупат оградата, да влизам с гигантите. В принцип тук нападах за гол, там... Какво и аз не знам. Ето, както виждате, много шибано стана, че се разделят гиганти. Много гадно, като почват да се разделят гигантите. Ето сега. Един гигант бие там, а друг гигант бие тук. И това е много тъпо. И вижте там сега. Виждате ли? Два гиганта от 5-6. Това е много тъпо. Добре, че арчерите свършиха голяма работа. Ето. Сами вижте. Ето един гигант литна. Замина се. Хубавото беше, че го взех на 3 звезди и някакво друго вече да гледате. 3 звезди, всичко съм взел. Е така, по-забързанко. Ще го правя излизане, защото това е тъп. Ще покажа още един реплей. Ето този, не, ето този, което много къдно се изложих. Много къдно се изложих. Ето заради този спел. Този спел беше един от най-гадните. Даже ще забързаме малко повече. Тук нападах само с гиганти. Исках да пробвам какво ще стане, но ето нещо, че не стана. Капил Wizard Tower. Провали всичко. И тук пак нападах за голд. Но ето вижте сами. Ето вижте. Мислих, че те ще продължат натам, но тъпаците, братче, отиват към еликсира. Що еликсира е много гадно стана. Ще намаля малко, защото... Ето. Това беше най-тъпия реплей на света. Сега ще направя и на ток. Има Ice Wizard, ако не знаете. Много яко, че има Ice Wizard. Този сега ще го взема ли? Разбира се, че няма как да го взема този. Какво? Тъха 5? Какво? Това за тъха 5 ли? What? Това прави тъха 6, а още не е апгрейднал. Това... Тези... Няма значение, мисля, че този ще ни е... Не, този няма да е, то няма как да го взема. Ето то... Не, много малко. Западаме за голд хорица. Ето този. Къде му е голд? Голд. What the fuck? Голда му отвънка. Той не е сериозен играч. Така, пускаме едно такова. Къде му е клан честа? Стига с този клан чест, бе.
Кинши родната ти, не. Просто пускаш и... Фак. Нещо да го кажа, да, няма никой. Пускаме. Е така. Пускаме два лаубрейкера. Избърмете. Браво, Тук пускаме и така. Убилно. 4 арчера е така. Един арчер е тук. Това да го ушиба. Фак. То се обърна. Че не почти исках това да стане. Не. Добре, че гигантите не се разделиха този път. Сега ще дойда аз. Ето, че се върнах. За малко беше така, защото майка ми дойде и така. Няма значение. Гигантите ми умрях. Как? Добре, няма значение. Аз убивам. Хапнах малко еликсир. Аз бе еликсир голд. Той беше много хубаво. Дори ще му взема и една звезда. За една минута би трябвало да му взема една звезда. И да видим. Мисля, че ще мога да му взема една звезда на този. Да, ще му взема със сигурност. Тия 19 секунди трябва да взема една звезда. Даже мога и две. Не, няма да мога две. Смърто няма как да направя две звезди. Не. Да, ето две звезди. Грешката е моя. Две звезди. Супер! Две звезди. 23 купи, много голоти, съм щастлив. Така. О, вече ме е готово това. Ай, свизърдите, искам много да ги направя. Колко ми трябва? 240. Фак! И това ги апгрейдвам. Фак! Защо еликсири и злато да не можеше... Смисъл, с еликсира и злато да можеше да се апгрейдват тия. А не само с злато. Това е малко шит. Взех 7 голд и... Той няма какво друго ви покажа. Ще си направя армийцата. За 12 бона. То мисля, че друго няма какво да ви покаже. Сега ще идва навънка да покам пиратки. Ага. И да. Това мисля, че няма какво друго да ви покажа. От тук ще взема само това. И... Или пък има, не знам. Ще ви покажа реплейт на... Чекай. Какво правя? Чекай, само ще пусна за донейт. А то ще му донейт не така. Какво ще прави? Така, лар. За 5 часа оплат. Къде беше? Тук ли беше? Не беше тук. Забравих къде беше. Мисля, че... Не помня къде беше, но все пак... Това са... Какво? Тъха 11. Те ще не разгромят направо. Мен има ли ме в лара? Crazy. Ето ме! 28-я. 28-я е този. Какво? Този да го взема? Невъзможно. Някак да го взема този. Не. Този няма как да го взема. Мисля това да бъде за Clash of Clans. Това мисля да бъде от клипа. Лайквайте, абонирайте се и другото си знаете. Да прекарате добре новата година. Да, това мисля да бъде изцяло от клипа.
И бай-бай, ще се видим другия път. Чао!